Истина или измислица? Книгата «Загадката летящи чини и защо са в небето ни» ще ви запознае с документи и факти за странните небесни явления, наречени НЛО и историята на американската уфология. Авторът е учен специалист по оптика, който повече от 40 години се занимава с проблема НЛО. Той е изследвал множество разсекретени документи, съдържащи се в досиетата на ФБР, ЦРУ и Военновъздушните въздушните сили на САЩ. И стига до извода, че в течение на години американските специални служби постепенно са подготвили обществеността да приеме разтърсващия факт, че в околоземното пространство има извънземни кораби и сонди. А също посочва седем възможни изхода от епопеята след тящите чинии. Загадката летящи чинии Защо са в небето ни Ще ви разкрием много любопитна информация За теми като Тайният проект САЙН Летящите чинии в живота на Америка Инцидентът в Розуел И операция Маджестик 12 Повдигайки болото на секретност На едно от най-загадъчните явления в нашия живот